драги участници, скъпи гости. Позволете ми да ви поздравя с първия Софийски екиден маратон 2015. Съвременният екиден бе открито за първи път в Япония преди около 100 години. Като японец аз съм извънредно радостен, че думата екиден, която е свързана с неговото зараждане в Япония, се използва все още в международна общност по света и сега тук в София, България. Основната трупка при екиден е, че всеки състезател не се състезава самоцелно за себе си, а полага всички сили за победата на целия отбор. Пожелавам на всички участници в състезанието да покажат в силна степен своя потенциал и да издържат до край. Пет, четири, три, две, едно, старт! Участниците са 48 отбора стартирали до момента. Стартираха вече първите постове, вторите постове си очакват своите съотборници. Маратона, това е София екиден маратон или това е щафетен маратон. Екиден, преведен на български, е щафета. От две срички японски, еки ден, еки пост, ден предавам. Този вид маратон се прави навсякъде в света. България стартираме за първи път и надявам се да стане традиция и в следващите години. Ние сме избрали точно датата, защото тази дата е съединението на България, а щафетата символизира съединението. Това означава, че всички 6 участника бягат на 6 септември в един отбор. Маршрута, общата сума на километрите правят 42 км и затова е и маратон. Първите маратонци очакваме да финишират около 12 часа и 15 минути. Няма награден фонд, всички победители в съответните групи, те са 4 на брой, плюс една допълнителна група направихме за държавните структури, това са полицията, пожарната и българска армия. Другите групи са мъжка щафета, женска щафета, смесена щафета и корпоративна щафета.